Добро утро, казвам сега на Даниел Вълчев. Добро утро. От Движение България на гражданите, ръководство в оставка на движението. Нали? Така е, благодаря за поканата първо. Господин Вълчев, защо не можахте да материализирате голямата подкрепа за Меглена Кунева персонално и за партията, на която се радвахте преди няколко месеца само? Те първа предстоят различни анализи, различни дебати. Това, което ние преценихме още вчера, че трябва да направим, целият национален съвет да си подаде оставката. И за да няма някакви недоразумения, да каже, че това е акт, който е нормален в цяла Европа, би казал в целия демократичен свят. Така се прави. Ясно е, че дори когато има, да не дава Господ, някакво тежко происшествие в железниците на една европейска държава, нормално е министъра на транспорта да си подаде оставка. Не, че той е карал влака, не, че той е дърпал стрелките, но така е правилно. Обаче вчера Меглена Кунева каза, че ако партията и гласува отново доверие и хората, които са застанали зад нея, ако поискат тя отново да глави партията, ще го направи. И за вас ли важи това положение? Ми, това е въпрос на личен избор. Що се отнася до госпожа Кунева, мисля, че никой няма съмнение, че този проект стана възможен благодарение на нейното участие в президентските избори, на добрия резултат, който тя имаше, на голямата обществена подкрепа, която получи. И в този смисъл не виждам нищо изненадващо в това, че ние си харесваме нашия лидер. За вас лично как стоят нещата? Ние, аз така ли не съм единствен член на Националния съвет, така че това също е въпрос на някакъв личен избор. Ако имате предвид дали смятам да ставам ръководител на партията, не смятам. Добре, личен, сигурно сте направили за себе си някакъв анализ, защо се е получил така. От на тройно по-голяма подкрепа се радвахте само преди месеци. Ами, така е. Пак казвам, много неща има, които ние трябва да си анализираме и да видим какво се е случило. Ще кажа първо, че средата първо коренно се промени. Предполагам, че всички знаят, след протестите България не беше същата. Като че ли в началото през на годината имаше по-скоро различни дебати, виждания как да се излезе от кризата, как това доста нескопосано управление да се промени с друго. От февруари насетне съвсем друг стана дневния ред на обществото. Много гняв, много омраза, много високо говорене на висок глас. Сами разбирате, че това не е нашия регистър. Вие не си представяте подобно на господин Сидоров, госпожа Кунева да блъска с юмруци по портите на Министерския съвет. Предполагам, това никой не си го представя. И в този смисъл, разбира се, нашето говорене може би не е било съвсем адекватно. Но пак казвам, при всички случаи, ако ние не сме имали такъв резултат, какъвто сме се надявали да имаме, разбира се, че вината трябва да търсим предишко в нас. Аз оставям на страна това, което вие показахте във вашия репортаж. Това е нещо, което е известно в България. Това е едно много срамно нещо. За съжаление, размерите на контролирания вот, на купените гласове, особено в циганските секции, е огромен. Огромен. И тук ние сме, да признаеме, безпомощни. Това е истината. Но ако подтекстът е дали на някого трябва да се извиним, не, ние направихме това, което зависеше от нас. В крайна сметка, нито сме крали гласове, нито сме лъгали някого. Направихме една сравнително скромна кампания. Ние нямаме държавна субсидия, така че това е. Е, сега ще имате. Една от шесте партии сте, които ще имат държавна субсидия след тези избори, понеже са преминали бариерата от 1% от гласувалите, от броя на гласовете. Да ви попитам, защо не ви припознаха протестиращите, господин Вълчев, като че ли вашата подкрепата за партията спадна драстично след протестите от края на зимата, началото на пролетта. Точно тогава пък господин Сидеров и Атака регистрираха огромен ръст в подкрепата за себе си. Защото това са два различни вида говорене. Аз се опитвам това да кажа, че Движение България на гражданите е освен политически в някаква степен и културен проект. Това е проект, който се опитва да въведе малко повече разум в политиката, да върне нормалността в политиката и действително, когато се явяваме на избори, да може, ако вие сте от една политическа сила, аз да речем от друга политическа сила, да предложиме на хората, които не слушат, някакви аргументи. Вие да кажете, ето сега, ние предлагаме в енергетиката три неща да станат. Първо, второ, трето. Аз да кажа, не, неправилни са тези три неща. Ние предлагаме едни други три неща да станат. И те да могат да изберат. Всъщност, в тези избори, в тази предизборна кампания, нямаше никакви дебати. Госпожа Кунева на няколко пъти се опита да призове на дебати господин Борисов и господин Станишев. Това беше неуспешно. Такъв дебат въобще нямаше.
Ние Борисов не го видяхме. Ние на предните избори той си беше щупил ръката. Този път не знам кому беше станал. Сигурно хрема е имал. Никой не го вижда. Никой не може да разбере. Добре, печели ГЕРБ. Те какво смятат да направят през следващите години? Какво точно смятат да направят? Да речем в енергетиката или в здравеопазването или в образованието? Какви точно идеи имат? Вие разбрахте ли? Аз не разбрах. В интерес на коректността трябва да ви, така, да ви поправя, може би, в известен смисъл, защото Българската национална телевизия предостави възможност на най-различни партии в рамките на месеца. Добре, но от големите месеца... ГЕРБ и БСП, Борисов и Станишев явиха ли се на дебат? Борисов и Станишев не се явиха, но трябва за кого говорим? Да ви кажа, че така, представители на тези две партии се явяваха на много от дебатите, специално пък в денят започва. Почти всеки ден имаше представители на социалистите, често и на ГЕРБ. Там можеха да се обсъждат. Или и нас, с удоволствие щяхме да кажем това, което мислим. Да не влизаме в този спор, не ставаше въпрос за покана. Това беше платена форма, в която можеха да се включат. Съжалявам много, но ние нямаме възможност тези платени форми. Сега така или иначе, не, няма да имаме пак. Тук въпросът е принципен, разбирате ли? Въпросът е принципен. Ние разчитаме, че нормалността в политиката трябва да дойде и като се държиш ти самия нормално, а не когато се държиш по някакъв неправилен, от гледна точка дори на самия тебе начин, а след това искаш от другите да се държат нормално. Така че в личен план бяхте водач на листата на партията във Варна. Така е, имаме резултат на доста над 4%. Града на протеста, но някакси не ви припознаха като хората, които можете да оглавите... да оглавите протеста, да отговорите на исканията на хората, добре, които ваше ви припознаят ли като един от хората, които да оглавите протеста? Извинявайте много. Аз не съм политик, господин Вълчев. Да, но вие сте лидер на мнение. Вие всяка сутрин влизате в къщите на хората. Вие какво бихте им казали на хората? Едните от тях искат да се национализират енергоразпределителните дружества, други искат съд за еди кой си, а трети са представители на шестата раса. Вие какво точно ще оглавите? Извинявайте, нека да не бъркаме нещата. Протестите са нещо съвсем нормално. Това ли представляваха протестиращите във вашите очи? Най-различни има. Имаше хора, които бяха еколози, имаше, на които аз много симпатизирам. Имаше хора, които бяха потикнати от нищетата, имаше трети хора, които просто бяха против несправедливостта. Имаше най-различни хора. Имаше и такива, за които споменах току-що. Защо мислите, че нямаше всякакви хора? Разбира се, че имаше всякакви хора. В това няма нищо ненормално. Това, което искам да кажа е следното. Нека да не бъркаме възможността хората да излязат на улицата и да изразят своето мнение с другите форми на демокрация, каквито са, например, изборите. Няма нищо по-смешно от това един политик да излезе от Народното събрание и да се опита да яхне протеста, който е срещу самия него. Нищо по-смешно и нищо по-жалко няма от това. Може би единственото по-смешно би било, ако пък един лидер на протеста след това отиде и стане мастит депутат с лъскав костюм в Народното събрание. Така че нека да не бъркаме тези неща. И едното и другото имат място в демокрацията. Като че ли това с лъскавия костюм поне на този етап няма да се случи. Партиите, които претендират да представляват интересите на протестиращите, за сега не се появяват в... Тоест не за сега, няма да се появят в 42-то Народно събрание. Те дори да събрание. Се появят, няма вече да изразяват интересите на протестиращите, защото хората протестират против системата, а не против конкретната партия. Добре, да ви попитам да си поговорим малко за бъдещето. Вчера Мартин Димитров така лансира на интересна теза, че преди следващите избори, които според много хора може да са отново да са предсрочни, може да се създаде някакво обединение на десни сили, в което той спомена и България на гражданите, Демократи за силна България, хората от така нареченото синьо единство около него и Надежда Михайлова. На вас как ви се струва тази идея? На мен ми се струва последния начин. След като тези хора направиха всичко възможно това да не се случи преди тези избори, дълбоко се съмнявам, че ще направят каквото и да е това да се случи след тези избори. Това е, което искам да кажа. Съществува от тях една, според мен, крайно неуместна носталгия по дясното, такова каквото беше в началото на 90-те години. Това няма да се възстанови. И тези хора няма да се възстановят като лидери на дясното. Просто трябва да престанем да живеем с тази илюзия. Същото е положението и с господата от ГЕРБ. Да си десен не означава, че предпочитат да крадеш с дясната вместо с лявата ръка. Това не е да си десен. Да си десен означава да считаш, че свободата е най-важното нещо и че обществото може да се развива добре тогава, когато всеки се състезава според възможностите си, според труда си, според таланта си, но при ясни правила. Това е да си десен. Така, доколкото в този смисъл би могло да има, разбира се, обединение на всички дясно мислещи хора, стига да няма хора, които постоянно
живеят с представата, че те самите са най-важното нещо да казват кой е десен, кой е ляв. Това е много жалко. Доколкото разбирам от изявлението поне на Иван Костов, в Демократи за силна България започва обновление на лицата. Ще има нови хора, нов лидер, ново ръководство, което дори според думите му трябва да поведе партията по нов път, както то реши. Дай Боже, в този случай представяте наистина ли си разговори между вас и тях за евентуално общо явяване на изборите, защото чисто математически, ако сметнем вашия и техния резултат, се получава една така прилично представяща се дясно ориентирана партия в евентуален следващ парламент. Не само това. Ако премахнем купения цигански вот, вероятно ще се получи, може би, една от най-големите политически формации. Но? Целият въпрос е, че до сега това нещо не се случи. Е, сега всички напротив, партии изглежда минават една през част, катарзис. Само да кажа, за да няма някакво недоразумение и по този въпрос. Една част от най-черния пиар дойде именно от тези среди. Какво ли не среди? Наричаха госпожа Кунева, мен, другите колеги в Движение България на гражданите. Нали, като хора, които нямат нищо общо с дясното, че сме някакви такива измишльотини. Извинявайте, но не виждам какво се е променило след изборите. Ако наистина искаме да направим нещо нормално за тази страна, да нормализираме политическия процес, да има, как да кажа, хората, които разчитат на труда си, на таланта си, на чувството си за справедливост, да бъдат добре представени и те да определят някаква степен дневния ред на обществото, а не всевъзможни тарикати, които прекупуват гласове. Ако искаме това нещо да стане, да, ние трябва да вървим в тази посока. А сега вече дали става въпрос за обединение или нещо друго, това е друг въпрос. Но такъв проект в България ще има. Това беше и нашата цел. За съжаление не успяхме. Водихте ли разговори, като беше вашата цел преди изборите, понеже поне до медиите не е стигнала подобна информация? Вие, специално вашата партия, да е водила с другите десни партии някакви разговори в тази насока? Ама ние продължаваме да водим технологичен разговор. Тук не е въпросът дали три ръководства ще седнат на една маса и ще стигнат ръцете. Въпросът е дали хората ще припознаят един политически субект, който да бъде единен в тази сфера на сектора. За това става въпрос. Тук не става въпрос да няколко души много да се харесат помежду си. Така ли, това е разговор за бъдещето. Нека да видим какво ще стане сега в България. Както се казва, на победителите честито. И от тук нататък ние ще си направим своите изводи. Свикали сме Национален съвет другата седмица. Вероятно конгрес ще направим до месец, два, три. И от тук нататък ще трябва, както при спортистите. Когато не се представиш добре на едно състезание, какво правиш? Връщаш се в тренировъчната зала, почваш да тренираш отново. Вие ще продължите ли да тренирате, господин Вълчев? Разбира се, с удвоени сили. Никакво съмнение. Не виждате някаква вина в това, че има твърде познати лица в движението, което представлявате? Не виждам въобще смисъла на въпроса, който задавате. Смисъл на въпроса е, че огромната част от протестиращите искаха промяна на статуквото, смяна на лицата, които толкова време са в политическия елит на България. Поради което избраха Борисов и Станишев. Извинявайте, това ми се вижда така съвсем неуместно на мен да задавате този гласуваха въпрос. Гласуваха половината от имащите право на глас, само да ви кажа. Под половината всъщност избраха тези хора, които сега са в парламента. И в този смисъл двуполюсният модел в България вече има съвсем ново измерение. Хората, които са представени и хората, които не са представени. Вие горе-долу дадохте репортаж за една част от хората, които са представени. Слава Богу, те не са всички. Има и много нормални и почтени хора, които са избрали една или друга политическа сила. Това е тяхно право. Но огромната част, над 3 милиона българи, не са представени в този парламент. Добре, това е така, но не знам защо свеждате всичко това до няколкото души, които по-силно говорят от името на протестиращите. Това според мен е съвсем неуместно. Не знам, аз не знам за други лидери на протестите. Те не са чак толкова много. Сигурно имате някаква друга информация. Не, напротив, тък му така. Не виждам защо тях персонифицирате като изразители на недоволството на хората. Аз претендирам, че ние обиколихме цялата страна и то няколко пъти. И нямам впечатление, че нещата, които се казват непременно от тези хора, съвпадат с това, което хората мислят. Нека да не бъркаме силата на говоренето, височината на звука с истината. Е, преди малко вие самия казахте, че имало хора и от шестата раса, така че едва ли могат всички да се обединят в едно говорене. Не могат, нека, разбира се. Да, нека този спор да го оставим за друг път. Само да ви попитам накрая, очаквате ли стабилно правителство или предсрочни избори сравнително не скоро? Не мога да кажа. Това зависи в крайна сметка от партиите, които са в парламента. Ако ме питате мен какво трябва на България и трябва стабилност. Дали този парламент ще успее да осигури такава стабилност, за мен е трудно да кажа. Не съм много голям оптимист. Но единственото по-лошо нещо
е от нестабилността е да продължи България да се управлява по стария начин. Дано това не стане. Добре. Благодаря ви, Даниел Вълчев. Благодаря от аз. България на гражданите, от ръководството в оставка на партията. Разбрахте от него. Въпрос на принципни различия на този етап е липсата на разговори в дясно, но това в някакъв момент ще се случи според него.